върви. А с това, ако си на място, го дигаш нагоре, хваляш го надолу. Так. Пробвай няколко пъти, ще разбереш така, ти си. Нормално отлепиш в момента там. Я чакай само да спрем това нещо. О, да, два пъти. Превключил с режима от тук също. Два пъти е това. Два пъти бързи. Хоп. Да, Може добре. да удариш. Иначе може от очилата два удара, но докато с него е това. Добре. Сега, Задържаш. който вече работи, значи задържам, ще се вдигне на някакво положение. Първо два пъти да запаля. И сега задържаш, той се вдигне. И оттам го поемаш. Да. Добре, това е гъста. Да. Нали така? Тук, Това се е издигал. да. Както може и ако насочиш точката, те да е там нагоре кръгостта, която се води и дадеш газ, също се изкачва. Ето тук